покажа как се карат кънки. Първо, скрачвате се така лекичко, после другия крак така, и така, и така, и сте готови. После пак по същия начин. Така, така, така и така. Или пък може така да стъпенкате и така и да се засилите и така. Така се засилват. И сега ето така, така. Видяхте ли как се засилва? И после така, така, така и сте готови. И да знаете, че ето така като вървите, лекичко натискате така, за да ви спре спирачката. И да знаете, не се разкрачвайте много така, не се разкрачвайте, защото може да палите. И с Бога от мен!